Тази малка кутия е иновация, създадена да спасява животи. Подкрепен от ББР, българският телеметричен ЕКГ апарат има за мисия да направи сърдечната профилактика достъпна навсякъде. С него всеки човек може сам да измери сърдечните си показатели, без нужда от специализирана техника или посещение в болница. С едно докосване устройството записва ЕКГ сигнала и го преобразува в звуков файл, който се изпраща директно на лекар за преглед и интерпретация. Устройството е разработено от инженери от Техническия университет в тясно сътрудничество с екип от УМБАЛ Александровска, една от водещите болници в страната. След измерването, лекарът получава резултатите в платформата и се свързва с пациента при нужда от допълнителна консултация или насоки. В кабинета лекарът вече има достъп до резултатите без нужда от повторно изследване. Изключително лесен за употреба, той създава удобство при редовни изследвания на пациенти. Този проект е пример как с подкрепата на ББР технологиите с кауза достигат до онези, които най-много се нуждаят от тях.